Още призори в Елена тече трескава подготовка за празника. По стара традиция, още в древни времена, се е палил огъня, прави се трап, на трапа се слагат върлини и ще се покаже вече по-нататък как се оформя бута, как се вади малка рибица, голяма рибица. Мръвката я правим на огъня с лук, черно пиперче. И накрая се слага сол, мъгла и много любов от Еленския Балкан. От стотици години приготвянето на еленския бут е съпроводено с редица обичаи. Технологията на производство добре да се осоли, да се осолява достатъчно дълго време. Месото трябва да е потъмняло, трябва да има благородна плесен. За празника в Елена дойдоха и гости от цялата страна. Много от тях не бяха опитвали еленски бут, но знаеха, че е много хубав и само тук става най-хубав в Еленския Балкан. Традицията е семейна от години, десетки години. И второто, което е, при нас, например, няма как да стане, защото климатичните условия не позволяват. Просто Балкана си е Балкан. А местните майстори и общината в Елена вече са предприели стъпки вкусният деликатес да стане защитено географско указание. Работиме заедно с Министерството на земеделието и храните. Процедурата наистина е сериозна. Може би до година-две ще можем да се похвалим и с това. А в Елена казват, че макар еленският бут да не е от Елен, то е една от причините в последното десетилетие малкото балканско градче да се утвърди като водеща туристическа екодестинация.